Вие сте с Hotspot от Бургас, Coca-Cola, Happy Energy Tour. Тук е супер яко, костената е уникална. При мен има две прекрасни момичета, как се казвате? Цветомира, Мартина. Кого ще поздравите днес? Целият 9-ти клас и всички приятели. Добре ти. Същата, ние сме от един клас. А вие сте от един клас, добре, това е едно. Кой клас каза? 9-ти? 9-ти, да. Как е, почна ли учебната година? Почна добре. Добре почна. Има ли нещо, шестица, нещо вече? Още не. Още не, при теб? Не чух въпроса. Дали имаш шестица? Да. Да, вече имаш шестица. Е, това е, нека ти стисна ръката. Добре. Коя песен искате да чуете? На Криско, Ангел Моисей, Декстър, знаеш кой видях?